Тази вечер от 18 в Алтернативата очаквайте. Станислав Балабанов от Има такъв народ. Ще приеме ли Слави поканата на Борисов за дебати пред публика? Майя Манолова от Изправи се мутри вън за конфликта с Румен Петков и проблемите на българите зад граница. Директорът на антикорупционния фонд Бойко Станкушев за реакцията на институциите на скандалните разкрития от новото разследване на фонда.